Тази седмица стартираме с актуалната тема за качеството на суровото краве мляко у нас. Ще ви разкажем как трябва да изглежда нашия млечен сектор след изтичането на дерогационния период. Предстоят ни 2 години, в които наистина България трябва да покаже над 75-80%, че качество на суровото мляко е такова. И ги се обръщам към тях да използват средствата, които държавата и Европейския съюз им отпущат, да съфинансират съответно в своите ферми, своите стопанства. И аз ще бъда радостна след края на тая дерогация фермите от втора и трета група голям процент да преминат към първа група и да отговарят на европейските изисквания. Някои от браншовите организации в млекопреработвателния сектор приветстват удължения срок за преструктуриране на фермите. Други са скептично настроени. Като цяло дерогацията, дано да не сме прави, е така една бавна агония. За мен тази дерогация трябваше да е примерно по отношение на районите в България, където се занимават хората с животновътство, примерно в Родопите, в труднодостъпни места, нали, където те имат реално нужда не само от дерогационен период, имат нужда от допълнително подпомагане. Техническа среща, посветена на новостите в областта на селекцията на семена и технологиите за опазване на културите, беше проведена в град Трявна. В нея взеха участие над 200 земеделски производители от областите Плевен, Ловеч и Велико Търново. Форумът беше организиран от фирма ACM Монтана. Факт е, че се опитваме да бъдем винаги актуални, да предлагаме най-новото, което съществува в света на препаратите за растителна защита, новите селекции, семена. Тоест, винаги да сме първи, да бъдем полезни с информация, с професионална консултация. Тоест, комплекс от всички тези неща ни прави да бъдем предпочитани, да бъдем модерни, да бъдем добрия партньор в земеделието. Нови царевични хибриди, които са с много висок потенциал за добив и с повишена толерантност към засушаване, ще направят българските зърнопроизводители още по-конкурентни. А рекордните добиви ще бъдат достижими, независимо от климатичните условия. Революция в опазването на царевицата от плевели. Така може да се нарече навлизането у нас на нов хербицид, който е изключително селективен към културата. Миналата година той беше изпитан при водещи зърнопроизводители, които дадоха заявка, че със сигурност тази година ще го ползват на полетата си с царевица. В момента се намираме пред поле от 320 декара. 20 декара са третирани с новия препарат Мерлин Флекс. Всички житни загинаха, а това са едни големи широколисни, които са нещо страшно за нашия район. Това е бутрака, който го виждате в каква големина е. И действието на Мерлина е перфектно. Всяка година е изпитание за производителите на царевица, защото засушаванията оказват особено негативно въздействие върху културата. Не така стоят нещата обаче при тези производители, избрали френски хибриди, които са пластични и дават високи добиви при разнообразни климатични условия. Можем да твърдим, че нашите царевични хибриди са много добре адаптирани към климатичните условия в България. При избора на хибриди, естествено, приоритет е продуктивността, но веднага след това, и то със същата тежест, фокусът пада върху сухоустойчивостта и устойчивостта на стрес, което е също толкова важно, защото дори при критични условия от хибридите се очакват добиви, гарантиращи рентабилност.